So as you all know that Ayurveda is healing mankind since ages at physical as well as a psychological level. Както знаете повечето, Аюрведа е наука, която се фокусира върху лечението и тя е на много години, древна наука. And from our previous webinar, you must have understood that Ayurveda believes in the thought that prevention is better than cure. От предишни вебинари сте чували, може би, че Аюрведа вярва в превенцията повече отколкото в лечението на заболяванията. Yeah, and that's why if you go to the Ayurveda text, at initial chapters, you can find a lot of tips that they have given, like a healthy diet, healthy lifestyle, how you can improve the quality of your health and how you can prevent yourself from getting ill. Ако прочетете обучено текстовете в Аюрведа, там има много информация и много знания как да предпазите своето здраве и след това как да го лекувате, ако сте стигнали до заболяване. Yeah, and in that context, this daily regimen, dinacharya, holds utmost important. И в този контекст дневният режим и нещата, за които ще говорим днес, имат голяма важност. Because according to Ayurveda, the rhythm of our life is governed by the synchronization of your biological clock with the nature's clock. Ритъма на нашия живот е подчинен в синхронизиране на нашия биологичен часовник с часовника на природата, с ритъма на природата. And that's why, as you can see on your screen, that this clock, next picture please. Както ще видите на следващия екран, that whatever activity we are doing throughout the day, that has to be in a idea that to have the balance of our doshas, vata, pitta and kapha. Всички активности, които правим през деня, трябва да бъдат съобразени и да са подчинени на биологичния, на часовника на природата, в който са включени вата, пита и кафа енергиите. And as you all know from our previous webinar that this balance of this vata, pitta, kapha is health and imbalance is a disease. И както знаете от предишни вебинари, когато сме говорили, поддържайки тези енергии вата, пита и кафа в баланс, означава, че ние сме здрави, или когато има дисбаланс, означава, че имаме заболяване. Yeah, so that's why in today's presentation, that daily routine, what we are going to discuss. So in that, we are going to discuss different routine we have to practice throughout the day in context to have this balance of this vata, pitta and the kapha. И техниките, които ще коментираме днес, са съобразени с тези вата, пита и кафа часови зони и те могат да се практикуват през целия ден. Yeah, and that's why the clock, what you see on your screen is very important. Затова часовника, който виждате на екрана, е важен. Yeah, so I hope that you all know this. If not, or if you want to draw this picture, it is very important because whatever we are going to discuss in our coming slide, it is going to be in relation with this clock. Ако не го знаете и не сте запознати, е хубаво да си го схематизирате пред себе си и да го имате, защото всичко ще бъде подчинено на тези времеви зони и съответните енергии, принадлежащи към всяка зона. Yeah. So as you all know that we all have this vata, pitta, kapha in our body. Всички знаете, че в нашето тяло има и от трите енергии, вата, пита и кафа. Yeah. Irrespective of your body type, depending upon this 24 hours clock, this vata, pitta and the kapha, they are dominant in each period of the day and night. И в зависимост от типа тяло, което имате и този часовник природен, доминира една от енергиите, вата, пита или кафа. Yeah, so as you can see in the picture from morning 6 to 10, the kapha dosha is dominant in our body. Както виждате от часовника, от 6 часа сутринта до 10 преди обяд доминира кафа енергията. Yeah, then from 10 to 2 in the afternoon, this pitta is dominant in the body. От 10 до 14 е времето на пита енергията. And from 2 o'clock to 6 o'clock in the afternoon, this vata dosha is dominant in our body. И от 2 до 6 след обяд е времето на вата енергията. Yeah, so this cycle continues. So in the evening again, this kapha will be dominant. Вечерта часовникът се повтаря, като от 6 вечерта до 10 вечерта е времето на кафа енергията. Yeah, during the night, midnight period, this pitta will be dominant in our body. От 10 до 2 часа през нощта е времето на пита енергията. Yeah, and in the early morning, this vata will be dominant in our body. И рано сутринта от 2 до 6 е времето на вата енергията. Okay, so try to draw this picture in front of you or to have this, remember this what I said now. So it will be useful when we are discussing about each technique. Скицирайте си този часовник пред вас. Та ще ви бъде от полза, когато говорим за техниките. Ще е полезно да го имате пред вас.
Yeah, because this dinacharya is just not like a daily routine, but it's like a wonderful art of self-healing of your body, mind, and consciousness. Това не е само една картинка, това е начин да се чувствате по най-добрия начин през цялото денонощие и да правите неща, които осъзнато ви карат да се чувствате добре. And very important thing that we have to understand that Ayurveda is just not like a spoon-feeding science like any other sciences. И е важно да се разбере, че Аюрведа не е просто едно лекарство, което с лъжичка го поемате и всичко е наред. Yeah. Rather, it is just like a guiding manual which shows you the path which is good for you, which is wrong for you. Това е едно житейско ръководство, което има знание, което ви казва кое е добре за вас, кое не е добре за вас и то ви води в живота. Yeah, and according to Ayurveda, that each one of us has the enormous power within ourselves to take care of our health and to be healthy and happy. И всеки един от нас разполага с необходимите енергии и сили, за да се грижи за себе си и да бъде здрав и щастлив съответно. Yeah, so only we have to understand and use it in a proper way. Единствено трябва да разберем и да използваме тези енергии по правилния и добър за нас начин. Because it is clearly mentioned that we are just our health is just like a byproduct of our habits. Нашето здраве е продукт на нашите навици и нашия начин на живот. Yeah, so if your the habits are healthy habits, automatically you are healthy. If your habits are unhealthy, automatically you will get some health problems. Ако имаме здравословни навици, съответно ние ще бъдем здрави и ще поддържаме в добра кондиция своето здраве. Ако сме си изградили вредни навици, ще се разболяваме и ще имаме проблеми. Yeah, and that's why whatever we learn in this today's presentation, I think you all should understand and make a conscious effort to apply this knowledge in your day-to-day life to change your life in a better way. Всичко, за което ще говорим, е хубаво да се опитате да го осъзнаете, да го осмислите и да имате яснота защо го прилагате и как то ще ви е в помощ. Yeah. So like I said that our life is governed by the synchronization of your biological clock with the nature's clock. Както казах, синхрона между нашия вътрешен часовник и този на природата е основата за постигане на състояние на здраве. Because according to Ayurveda, our body follows the sun cycle. Според Аюрведа, нашето тяло следва ритъма на слънчевия часовник, на слънцето. And that's why this clock, what I have shown you on the screen now, that is exactly how this Vata, Pitta, Kapha follows this sun cycle. И на слайда, който виждате, и часовника, тези Вата, Пита и Кафа енергии следват биологичния ритъм и цикъл на слънчевата енергия. Because each day is like a new day, which is not going to come back again. Всеки ден е нов ден и той никога не се повтаря и не се връща отново. So we all have to make a really good efforts that how we can enjoy and be healthy on that each and every day in a better way. И ние трябва да полагаме усилия, за да бъдем и да се стараем всеки ден да правим неща, с които да се чувстваме добре и да сме здрави. But most of us, unfortunately, we don't know this, and then we fall prey to our unhealthy or wrong habits. Но повечето от нас го забравяме или не го осъзнаваме и си изграждаме вредни навици. Yeah, but don't worry. Like from today, I think you will have this knowledge, and I hope you will do some conscious effort and to make changes in your daily routine to be healthy. Но не се притеснявайте. Днес е деня, в който можете да вземете нещата в свои ръце и да ги промените и да имате здравословен начин на живот. Okay. So first, let's see what exactly this dinacharya means. Нека да видим първо какво точно означава думата диначария. Yeah, so that is like dinacharya, that is dinacharya. Това е диначария. Yeah, so that means that the activity we have to do throughout the day, every day, that is counted as a daily regime. Това са всички дейности и активности, които да правиме през целия ден от сутринта до вечерта, се наричат диначария. Okay, so that includes the activity right from we get up from the bed till we go back to the bed again at night. All those activities throughout the day that will be considered under this dinacharya. Това е от момента на ставане до момента на лягането. Включват тези дейности, ежедневни дейности. Okay, and that's why this dinacharya is actually divided into two parts: morning day regimen and in the evening like late night regimen.
Диначария има две части. Едната е дневния режим, а другата е нощния режим. Okay, so first let's see what is the aim of this and then we can start one by one. Нека да ги видим и след това ще ги разгледаме един по един. Like I told you, the first aim is like to have the synchronization and proper balance of this vata, pitta, kapha in your body. Sorry, can you repeat again? Excuse me. Yeah. So like I said before, like the main idea of this dinacharya is to have a balance and synchronization of your vata, pitta, kapha in your body. Както казваме, това е начинът да се постигне синхрон между вата, кафа и пита енергиите в тялото. And we are the byproducts of our habit. That's why it is said to be like a healthcare preventive strategy in a long run. И тъй като ние сме продукт от нашите навици, това е дългосрочни навици, които ние трябва да променим и да създадем, за да бъдем здрави. Okay, so that's what we are going to discuss in today's presentation, how we can have our daily routine in the context with vata, pitta, kapha balancing and how we can achieve our health. И нека да видим какви трябва да са нашите навици и какви цели трябва да постигнем. Yeah, so like you have this clock in front of you and let's start with the first thing what we have to do. Нека да започнем с първото нещо, което трябва да правим сутрин, гледайки часовника, който имате пред вас. Okay, so the first thing what we have to do in the morning that we have to get up first. Първото нещо, което трябва да направим е да станем сутрин. Thank you. Yeah, so the first thing is to get up in the morning, but it is not just to get up. Но това не е просто да станем. Yeah, so there is a proper timing given in Ayurveda to get up, and that is called as Brahma Muhurta. Има подходящо време, което се нарича Брахма Мурта, и това е подходящото време за ставане. Yeah, so that is I can say around 1 hour to 1.5 hour before the sunrise. That is the time which is called as Brahma Muhurta. Това е час и половина преди изгрева на слънцето, и това време се нарича Брахма Мурта. And that period is said to be the best time or the auspicious time to get up every day in the morning. И това е най-доброто време като енергия за ставане рано сутрин. Yeah, why it is said to be best time? Защо се определя като най-доброто време? Because it is considered that it is the most peaceful time of the day and you have more positive or sattvic quality in this period of the day. Това е най-спокойното време и в това време на денонощието сатвичната енергия преобладава в пространството. Yeah, so when you make a habit of getting up at this period, it becomes easy for your body to collect more and more positiveness or sattvic quality and to be more energetic throughout the day. Когато си изградите навик да ставате в това време на денонощието, вие приемате повече позитивна енергия и сатвична енергия и сте по-енергични. Yeah. Secondly, from the clock, if you remember that I told you that early morning is the vata period. Ако си спомняте от часовника, това е времето на вата енергията. Yeah, and as you all know, this vata is the energy for movement. И както енергията, която отговаря за движението. Yeah, so it becomes easy for your body to get up in this period because this vata energy helps you to get up on this period normally. За тялото е лесно да стане и да се раздвижи в това време, тъй като това е времето на движението. Yeah, and it automatically helps you to bring the alertness and freshness to your body and as well as to your mind. И в този период на ставане тялото автоматично и мозъка се зареждат с свежест и се събуждат. Yeah, so now you can see like, yeah, we all get up in the morning, but sometimes we get up at 8 o'clock, 9 o'clock, somebody gets up at 10 o'clock. Всички ставаме сутрин, но повечето от нас стават около 8, 9 или по-късно, даже като час. And then you can assess by yourself that how many wrong things we are doing in a very simple way, but we are doing in a wrong way, and that how it counts to change the balance of your doshas and to create some health problem in your body. След това правим редица грешни неща и това оказва влияние върху нашето тяло. So first thing that we have to get up on the Brahma Muhurta. Така че първото е да станем в часовото време на Брахма Мурта. Yeah. The second thing what we have to do is said in Ayurveda that we have to go to the toilet
and pass urine and your stool naturally. Второто нещо е да отидем в тоалетната и да изчистим тялото от натрупаните отпадъци, изпражнения, урина. Yeah. Again, this passing of the urine and the stool is the action done by this vata dosha. Това е процес, който се управлява от вата енергията. Yeah. So it is again very easy for your body to get up and to pass this urine and the stool because it is the time dominated by the vata dosha. И е много лесно за тялото да изчисти тези отпадъци от себе си, защото това е подчинено на вата енергията. And secondly, I said to pass this urine and the stool naturally without any help of any medicines or laxative or tea or coffee. Говориме за естествено изчистване на тялото, без да се използват някакви медикаменти или чай, или кафе, или други средства. Yeah, but most of us, we don't get up at the proper time and we are getting up at 8, 9 in the kapha period, which this kapha is said to be heavy and lazy. Повечето от нас обаче стават в 8, 9 или 10 часа, когато е време на кафа енергията и тогава тялото е по-лениво или по-тежко, тъй като е подчинено на кафа енергия. Yeah, and because of that, it is difficult for your body to throw these stools, and that's why most of us are going through the constipation. И за повечето хора е трудно да стане изчистването, естественото изчистване на тялото, и това довежда до... И това е един от проблемите, свързан с запек. Yeah, and that's why it is very important to make a habit of going to the toilet every day when you get up and going to even if you're not having the urge, but just going and sitting on the commode seat, it's very important to make as a habit for your body. И независимо дали имате позиви или не, е много важно след ставане да отидете в тоалетната и да си изградите този навик, това да се случва веднага след ставане сутрин. Yeah, because most of us, what we are doing, we get up late, and then when you are in the work or somewhere, when you get the urge, that time we don't attend this call, nature's call. Повечето от нас стават, не правят нищо сутрин и след това по време на работния им ден, когато получат позив, свършват тази работа. And then we hold these stools in our body, and then we give the wrong signal to the body that we have to hold this, and slowly it becomes like a habit, and we develop the constipation in our body. Даваме грешна команда на тялото, че трябва да задържи тези отпадъци. Постепенно това става навик на нашето тяло и така се създават проблемите с запека и задържането на тези отпадъци. Yeah, and that's why it is very important to go to the toilet and pass this urine and the stools, because this is the way you clean your toxins from your body regularly. Много е важно това да се случва по описания от мен начин, тъй като това е пътя, по който ви изхвърляте токсините и отпадъците от вашето тяло и го изчиствате. And that's why in Аюрведа it is said that one who is going to the toilet every day in the morning is a blessed person. В Аюрведа се казва, че хората, които правят това всяка сутрин с лекота, са благословени. And this is the ultimate pleasure or happiness that once you clean yourself, you feel more relaxed, more lighter, and you are more fresh in the day. Когато го случите, вие чувствате лекота и свежест и тялото ви се чувства добре, стартирайки деня. Yeah, but in the modern, they say like if you are not going to the toilet once in 3 days, then it is said to be constipation. В модерните разхващания, че ако за 3 дни не сте ходили до тоалетна, тогава се говори за проблеми и за запек. Yeah, which sounds a bit funny because our body, we are eating every day, we are producing toxins every day in our body. Това звучи смешно, защото ние се храниме всеки ден и поемайки храна всеки ден, ние произвеждаме и токсини. So naturally, it has to be thrown out of the body every day. И по естествен начин те трябва да се изхвърлят от тялото всеки ден. Yeah, and that's why according to Аюрведа, when you throw these toxins every day naturally, it becomes easy for your body to keep yourself clean and pure. Ако го правите всеки ден, вие поддържате чисто вашето тяло. That's why this second tip is like to go to the toilet every day in the morning after you get up. Така че второто нещо, което трябва да случите е, ставайки по подходящото време, да минете през тоалетната. Yeah, so third thing, like after going to the toilet, we have to brush our teeth. Третото, което трябва да случиме, минавайки през тоалетната, е да изчистиме зъбите и устната кухина. Yeah, so I think I don't have to talk more about this because every one of us do this. Не мисля, че трябва да говоря много за това, тъй като всеки от вас съм сигурен, че го прави. Only I added this point because I got few clients
who are not doing this brush because they think like after eating the food they are doing brush, before going to the bed they are doing brush, so it's not compulsory to have a brush in the morning. Казвам го, защото имам клиенти, които не го правят. Те се мият вечер или по някакво друго време, но сутрин не си мият зъбите. Yeah, but over the period at night we collect lot of toxins on our in our oral cavity, and it is very important to clean them every day by brushing your teeth properly. До вечерта ние събираме много токсини и е хубаво, както и през нощта, и е хубаво това да се случва сутрин. Yeah, which helps to clean these toxins. It's good for our teeth and the gums, and to clean our oral cavity in a healthy condition. Това почиства зъбите, венците и поддържа добра орална хигиена в нашата устна кухина. Yeah, so I consider that we all are doing brushing in the morning, but I'm not sure that we all are doing this, the next technique, what I'm going to tell you. Сигурен съм, че всички от вас си мият зъбите сутрин, но не съм убеден, че правите следващата техника, за която ще говориме. Okay, so the next technique, what we have to do is called as jivar nirlekhana or tongue scraping. Следващата техника, за която ще говорим, е изтъргването на езика. Yeah, so as you can see, like Ayurveda has given the deeper information that it's not just enough to brush your teeth, but it is equally important to clean your tongue as well. В Аюрведа се казва, че е важно да се измиват зъбите, но не по-малко важно е да се изтъргват отпадъците от езика, натрупаните токсини и отпадъци. Because over the period at night, again, as we collect the debris on our teeth, the same way we collect a lot of toxins on our tongue as well. Така както се натрупват отпадъци по нашите зъби, по същия начин се натрупват и върху езика ни. So as you see in this video, that how you have to scrap the tongue and to clean this whitish coating from our tongue. На видеото виждате как трябва да бъде почистван езика и да се отдели този бял токсичен слой. So it is told that we have to scrap our tongue very slowly and gently and not too hard and to injure yourself. Не трябва да го правим и да нараняваме езика, трябва да го правим нежно и внимателно. Yeah, so tongue scraping will help you to remove the extra mucus, extra toxins from your oral cavity and to give you more freshness and lightness in your oral cavity. Ще се премахне по този начин натрупаната слуз върху езика, всички токсини и ще спомогне за поддържане на по-добра орална хигиена. Yeah, and also it helps to remove this bad breath. Ще премахне също и тази лоша миризма, която понякога усещаме в устата. So what to do next after this? Какво да направим след като приключим с тази техника? To have a coffee. Да пием кафе, може би. No, Ayurveda goes more deeper in this oral care. Аюрведа отива по-дълбоко в познанието за оралната хигиена. And the next technique they have explained to practice is gandusha or kavala. Следващото нещо, което Аюрведа препоръчва, е да се направи гандуша или кавала. Yeah, which is now getting popular in the Western countries with the name oil pulling. Тези техники набират популярност в западния свят и се наричат джабуркане с олио. Yeah, so again it is very simple technique but very effective. Те са много прости, но в същото време много ефективни техники. Where you have to just take 1 spoon of sesame oil or coconut oil or olive oil. Трябва да вземете една лъжичка от сусамово, кокосово или зехтин. And put it in your mouth and you can hold it for some time. Да поставите в устата тази лъжица с олио. Yeah, you have to hold it unless you feel that you cannot hold it for more time. Трябва да я държите толкова време, че да получите усещане, че не може повече да я държите, докато ви се напълни устата. When you feel your mouth is full, we spit it out. Когато почувствате, че устата ви е пълна, изплювате на събраната течност, като не бива да я поглъщате. Yeah, and then you rinse your mouth with the warm water. След което изплаквате хубаво устата с топла вода. Yeah, so this is one way of doing this oil pulling. Another way that you take 1 spoon of oil in your mouth and you move it like this. Друго прилагане на тази техника е да поставите олиото в устата и да го движите. Yeah, and again you spit it out and you rinse your mouth with the warm water. По същия начин, докато можете да го задържите, след това го изплювате, без да го поглъщате отново и го изплаквате хубаво устата с топла вода. Yeah, so both the techniques are similar actions and benefits. So either of this you can do. You don't need to do both the things. И двете техники са достатъчно ефективни.
Не е нужно да правите и двете, и просто си изберете която повече ви допада. Yeah, but this is very important technique as it helps to clean the toxins, but also to give the nourishment to your facial muscles, to your facial nerves. Много добра техника, тъй като дава свежест и укрепва зъбите и венците. To cure a lot of the oral health problems. Спомага за отстраняването на редица орални проблеми, които могат да възникнат. Especially in current situation where most of the people, when they go through corona, they lose the sense of taste. Okay, their tongue is not giving the proper taste. So at that time, practicing this technique regularly is of great help. В днешно време, заради коронавируса, много хора губят своите вкусови усещания и с тази техника могат да си възстановят тази чувствителност. Okay, so that's what up to here we have to do. The techniques to balance this vata, especially during this vata period in a day. Това са до тук техниките, които правиме във времето на вата енергията. Yeah, so as I told you, vata is till 6 o'clock. So all this activity, so for example, you get up around 5:15, 5:30, and by 6 o'clock, you do all this, going to the toilet and taking care of your oral hygiene. Ако започнете деня си към 5:15 до 6 часа, вие можете да свършите с изхождането до тоалетна и с оралната хигиена. And I'm not just giving you the tips or the techniques, but I'm giving you the logic behind this. So it will become easy for you to understand and accept and apply in your day-to-day life. Аз днес просто ви говоря за някакви техники. Аз се опитвам да ви дам обяснението и логиката, защо те се правят по този начин и в това време. Yeah. So after 6, as we are moving in the kapha period, it is recommended to practice the next technique, that is exercise. Тъй като минаваме след 6 във времето на кафа енергията, е време да направим своите физически упражнения. Yeah. So as you see on your screen, like 2 pictures and 3 words. Както виждате на вашия слайд, има 3 думи изписани. Yeah. So out of that, these 3 words, that exercise is not the important word, but the regularity is very important word. Упражнение не е важна дума. Най-важната дума в това изречение е редовни. Because I'm talking about the daily regimen. So activity you have to do throughout the day, every day. Тъй като говорим за дневен режим, това са активности, които вие трябва да правите всеки ден. Because most of the clients, when I ask them about the exercise, they say, yeah, we do once in a week, once in 10 days. Когато питам клиентите за физическите активности, които имат, те казват, да, веднъж или 2 пъти седмично аз имам физически активности. Then this is not called as daily routine or a proper way of doing exercise. Но това не е ежедневен режим и не е правилният начин, по който трябва да се случват тези неща. As I told you, this kapha is heavy and lazy. So that's why to counteract or combat this kapha energy, we have to practice this exercise every day in the morning. Тъй като кафа, както казах, е ленива и тежка, всяка сутрин започването на времето на кафа енергията е времето, в което трябва да правиме някакви физически упражнения. Which will help to balance this kapha and bring more lightness and more energy in your body. Това ще помогне да балансираме кафа енергията, да дадем лекота на тялото и повече енергия. But not only that, it also helps to remove the unwanted fat, unwanted toxins from your body through sweating and bring lightness in your body. Това също ще помогне да се изхвърлят токсини от тялото, придавайки му свежест и повече блясък. And at the same time, it's not only this, that Ayurveda go more deeper with the exercise, and Ayurveda explain that each one of us to do exercise according to your body type. Освен това, в Аюрведа се разглеждат нещата и по-задълбочено и се казва, че всеки от нас трябва да прави такива активности, каквито са добри за него. Yeah, because in my Prakriti webinar, I told you that Ayurveda considers each one as a unique person. В вебинара за Пракрути говорихме, че Аюрведа разглежда всеки човек като уникален и като различен от останалите. Yeah, so as everybody is different, how we can do the same kind of exercise for same duration for everybody? Всички сме различни и няма как да съществува комплекс от упражнения, който да е еднакъв за всички нас. And that's why Ayurveda recommends to do exercise according to your body type. И за това Аюрведа препоръчва тази активност да е съобразена с типа тяло, което е.
Yeah. So for Vata, it is recommended to do slow and gentle kind of exercise. За хората с вата тип тяло се препоръчва да правят бавни и нежни физически активности. Yeah, because doing exercise increases Vata in the body, and that's why if you are doing too much exercise for the Vata people, it is not so good. Правейки упражнения, това увеличава вашата вата енергия и съответно не се отразява добре дисбалансира вата енергията в тялото. And that's why I told you, like, to understand about your body, about your prakriti is also very important. Затова и казвам, че е много полезно човек да знае своя тип тяло и да взима решенията на база това какво е неговото тяло. Yeah, because doing exercise is a good practice, but doing too much also is not good. Правенето на упражнения е нещо много добро, но ако се прекалява с тази активност, това вече не е добре. Yeah. Secondly, for Pitta people, it is recommended to do moderate and calming exercise. За Пита хората с тип тяло Пита се препоръчват умерени и успокояващи физически упражнения. Whereas Kapha is heavy and lazy, so that's why for Kapha people, it is recommended to do more fast and dynamic exercise. И тъй като кафа се свързва с ленивост и тежест, за тях се препоръчва физическата активност да съдържа по-бързи и енергични упражнения. Yeah, so I recommend to practice yoga. Аз лично препоръчвам да практикувате йога. But if not, you can do any exercise of yoga, just like swimming, walking, jogging, going to the fitness. Но ако йога не ви допада, може да правите всичко друго, което ви харесва. Това може да е фитнес, ходене, бягане, плуване, каквото вие предпочитате. But most important thing that you have to do it regularly every day. Но най-важното е да го правите регулярно и това да се случва ежедневно. Yeah, I recommend yoga because it is not just like an alternative for your fitness, but it is working on your physical as well as your psychological level. Аз казвам йога не като алтернатива на фитнес, с който бихте се занимавали, защото тя влияе и оказва благотворно влияние както на физическо ниво, така и на психологическо. So this was about your physical fitness. What about your psychological fitness? Това беше физическия фитнес. Какво можем да кажем за психологическия фитнес? Because as you will accept this point that most of us now we are more psychologically disturbed and more we are psychologically getting weak day by day. Повечето сме подложени на психологически натиск и всеки ден сме подложени на стрес и на вид агресия психологическа. So that's why it is very important to build your psychological strength also. Затова е много важно да сме психологически устойчиви и силни. So that's why in this case, Ayurveda recommends the technique like self-awareness technique like pranayama and meditation. И за това в Аюрведа се препоръчва техника за самосъзнатост, която е пранаяма и медитация. Which will help you to bring strength to your psychological level. Това ще ви помогне да бъдете по-силни и устойчиви психологически. And also at the same time help you to bring the balance and have the clarity with your thoughts at the psychological level. И това ще ви помогне да поддържате баланс и яснота между себе си и своите мисли на психологическо ниво. Yeah. So the first technique that is told for the psychological strength, that is pranayama. Първата техника, която помага за самоосъзнатост, това е дихателна техника, това е пранаяма. So if you understand this word in a proper way, that prana means life and ayama that means lengthening. Ако разшифроваме правилно тази дума, прана означава живот, прана is life and yama is lengthening. You can see on the screen in Bulgarian. Next, please. You can, yeah. Живот и удължаване на живота. Yeah, so that is this term itself. It explains that it is the process of lengthening your life. Това е, практикувайки тази техника, вие добавяте живот към живота си. Yeah, because it helps you to bring more and more oxygen to your body. Давайки повече кислород на тялото, вие му спомагате то да поеме този кислород и да удължи своето време на тази земя. Yeah, so as you can see on the screen now, that this is the way it is called as alternate nostril breathing also. Тази техника се нарича техника за алтернативно дишане с носа.
Yeah, so this is the way how you have to practice this pranayam or alternate nostril breathing. И това е начина, по който се практикува това алтернативно дишане. Yeah, so you can find this on Google or YouTube anywhere how to practice this. В Google и в YouTube може да намерите тази техника, алтернативното дишане през носа. So I hope I am making some sense. Надявам се, че това ви е полезно и виждате смисъл в него. Yeah, so that I'm explaining the regime what we have to practice throughout the day in context with the Vata, Pitta and Kapha, how to balance them. Обяснявам какво трябва да правите през деня, подчинено на времевите и енергийните диапазони на Вата, Пита и Кафа енергиите. Yeah, so far we have discussed like we have to get up in the Brahma Murta. Трябва да станем във времето на Брама Мурта. Then we have to pass urine and the stool in a natural way. Трябва да изчистиме отпадъците и урината от тялото си. And then we have to take care of your oral hygiene through the brushing, through tongue scraping and oil pulling. Трябва да се погрижим за оралната си хигиена, като си измиеме зъбите, изтържеме езика и се жабуркаме с олио. Yeah, and these are the activities recommended to practice up to 6:30. И това са нещата, които до 6-6:30 е добре да сме ги свършили. And then it is recommended as we move to the Kapha period to do a physical exercise. И преминавайки във времето на Кафа енергията, е хубаво да продължиме с физическа активност. Also to have some psychological exercise for your psychological strength. Правейки упражнения за нашето физическо тяло и за нашата психика. Like pranayam and meditation. Като пранаяма и медитация. Yeah. So what is next? Какво е следващото, което е хубаво да направим? Yeah. After that, it is again very important technique, very beautiful technique explained in Ayurveda, that is self-massage. Много хубава и много полезна техника, обяснена в Аюрведа. Това е самомасажа с олио. Where it's again a simple technique where you have to take commonly available oil like sesame oil, olive oil or coconut oil. Много проста техника. При нея се използва сусамово, кокосово олио или зехтин. Just make it little bit warm. Трябва да го затоплите в някакъв съд. And then you can apply on your body in a simple and smooth rhythmic way. След което го нанасяте върху вашето тяло по продължение на цялото тяло с леки и нежни движения. So it is just not like applying the oil, but I consider this as a self-love care. Това не е механично нанасяне просто на олио, а е техника, при която вие си дарявате любов на себе си, докосвайки собственото си тяло. Because this is the time when you are in touch with yourself, in contact with yourself. Това е времето, в което вие общувате и докосвате себе си. Because we all are so busy that it is difficult to find time for yourself. Тъй като сме прекалено заети, е много трудно да намерим време за себе си в ежедневието. So that's why this technique is very important, and don't be in a hurry to remove this oil from your body. Техниката е много полезна и важна. Не бързайте да измивате това олио от тялото си. Yeah, so keep it for at least 15 to 30 minutes on your body to do its magic. Задръжте го 15 до 30 минути при възможност, за да може да свърши своята магия. And then to take a hot shower. И след това си вземете греждо и го отмиете. Next, please. You can have a look on the screen, so it will be easy. Otherwise, they are confusing. Yeah. Okay, so after that, you keep it for 20 to 30 minutes, and then you take a hot shower. Държите го 20 до 30 минути върху тялото си, след което си взимате горещ душ и го отмивате. Yeah, so practicing this technique automatically helps to balance all three doshas in your body. Практикувайки този самомасаж, вие автоматично влияете и помагате за балансирането и на трите доши. But not only that, it helps to give the strength, the nourishment to your muscles, to your nerves, to your joints. Придава сила на вашите мускули, подобрява състоянието на вашите стави, подхранва ги. It helps to improve the proper blood circulation, lymph circulation. Подобрява циркулацията на лимфата и спомага за кръвообращението. And when you do this after exercise, you feel more and more freshness, and you are having the enough energy to be productive throughout the day. И когато прилагате тази техника след физическата активност, вие се зареждате с една допълнителна свежест и енергия, която чувствате през целия ден.
Yeah, so it is recommended, especially when you're doing this self massage, to focus on your head, on your ears and your feet. Препоръчва се, когато правите този самомасаж, да обърнете и да се фокусирате, да обърнете специално внимание и да се фокусирате върху скалпа, върху краката. Because these are the nerve ending points, and when you massage them, again it helps to stimulate the nerve points. Това са части, където има много нервни окончания и масажирайки ги, вие правите масаж и на тези нервни окончания. Yeah. So as I told you, we have to keep this for 20 to 30 minutes, and in this duration, it is explained to do the next technique that is called as nasya. И в периода, в който държиме олиото върху тялото си, може да направим още една техника, която се нарича нася. Yeah, so nasya, as you see in the picture, it's where you are putting the medicated oil into both the nostrils. Това е техника, при която поставяме в двете ноздри медикаментозно олио. According to Ayurveda, your nose is said to be the doorway for your brain. Според Аюрведа, носът е входна врата към нашия мозък. Yeah, so when you're putting this oil into your nostril, it is directly working on your brain cells, and it is also giving the nourishment to your brain cells and the nerves around this area. Оставяйки капки в двете ноздри, вие подхранвате както мозъка, така и нервните окончания в областта на мозъка и на носа. Yeah, so as you see in the picture, it is again simple technique. You have to just lie down on the bed where with the neck tilted backward and your nose is facing the ceiling. Това е лесна техника, както виждате от снимката. Трябва да легнете така, че да може да вдигнете ноздрите малко по-нависоко. Yeah, you close your one nostril, you put 2 drops in the other nostril. Затваряте едната ноздра и в другата поставяте 2 капки. Yeah, and then you close the other nostril and put the drops in the other nostril. След това затваряте първата и в втората поставяте също 2 капки. Yeah, and be in that position for 5 minutes. В тази позиция може да останете за около 5 минути. Yeah, and this is the nasya technique. It's done. И нася техниката е случена, направена е. Yeah, so if you feel something coming to your throat, okay, you can just spit it out and you can rinse with the warm water again. Ако усещате, че нещо се стича към вашето гърло, е препоръчително да го изплюете, да се изплакне устата с топла вода. But again, this is very important technique because again, your nose is the main route of entry for different viruses, bacteria around us. Така както и носа, устата също е входна врата за вируси и бактерии към нашето тяло. So practicing this nasya regularly works like the defense mechanism. Като практикуваме тази техника всеки ден, тя има своята предпазна роля, играе своята предпазна роля. Again, especially during this COVID period now, most of the people, they are losing the sense of smell. В COVID времената, като страничен ефект, се появява загубата на усещане за аромати, на мирис. Yeah. So for them also, it is very important, very beneficial technique to get the sense of smell back quickly. За тези хора има много ползи, е препоръчително да прилагат тази техника. Yeah, and at the end we have kept a Q&A session. So if you have any questions, definitely we'll take those questions at the end and we'll try to answer all those questions. Ако имате някакви въпроси, запишете ги в Q&A поленцето, тъй като там е лесно да ги проследим и няма да пропуснем някой и ще ви отговорим на въпросите. So don't worry that we have enough time and we'll take your questions and just stick with us till the end of this webinar. Имаме достатъчно време, не се притеснявайте, ще се постараем да отговорим на въпросите. Yeah, so така че останете до края на вебинара. Yeah, so this nasya techniques helps to give the strength to your head region and the nerves. Тази нася техника подхранва и спомага за заздравяване на косата. Yeah, so these are the techniques what we have to practice in the morning hours. Хубаво е тя да се практикува сутрешните часове. And after that, it is recommended to take hot shower. След което се препоръчва да се вземе горещ душ. Yeah. So again, even if you are taking the shower in the evening, it is recommended to do this oil massage in the morning and to take hot shower. Ако вечерно време си взимате душ, препоръчително е сутрин да правите този самомасаж с олио и също да си взимате топъл душ. And then you can get ready for your work. И след което вие сте готови за започване на вашия ден, както и да закусите. Yeah, and then you can have your breakfast. Може да вземете да изконсумирате вашата закуска.
But before going to the work, again, there is one small technique explained in the Ayurveda. Но преди да отидете на работа, има една малка техника, за която се говори в Аюрведа. That is doing prayer. И това е да отправите своята молитва към Вселената. Yeah. So again, don't take me wrong that Ayurveda don't tell you that to believe or pray to this God and don't to that other God. Не ме разбирайте грешно, в Аюрведа не се казва да се молите на този или онзи Господ или да вярвате в един или в едно или друго божество. You can pray to any God or any energy you believe. Може да се молите на всеки един Господ, в когото вярвате, или енергия, в която вярвате. But the logic is that to clear this negative energy from your body and to collect more and more positiveness in your body. Идеята е да изчистите негативните мисли и енергия от вашето тяло и да заредите тялото си с позитивни такива, позитивна енергия и позитивни мисли. Yeah, so practicing this prayer regularly, doing these prayers regularly helps to bring the good thought, positive thoughts in your body, in your mind. Ако практикувате тази молитва ежедневно, това помага да имате в ума си повече позитивни и хубави мисли. Yeah, and this technique especially work on your, I can say, on your psychological or your spiritual level. И тези молитви работят за повишаване на вашето психологическо и духовно ниво. Yeah, so these are the techniques that we have to practice up to 10 o'clock till we are in the kapha period. И това трябва да приключим като техника до към 10 часа, когато е времето на кафа енергията. Okay, so I hope I am clear so far. Надявам се, че съм ясен в нещата, които до тук говорим. Then as we move in the pitta period from 10 to 2. Минаваме във времето на пита енергията от 10 до 2 часа. So if you remember in my Prakriti webinar, I told you this pitta is the energy for your mental digestion as well. Пита, както знаете, е времето за менталната енергия и усвояването на информация. Yeah, so this pitta you can work in a more smart way to be more productive in your work. Това е най-продуктивното и умно време, в което можете да работите и да сътворявате неща. Yeah, because this is like a spark or a fire which can create, which can help you to be more smart or to do smart work. Пита е огън и това е огъня, който също поддържа вашите мисли и вашата съобразителност и креативност. And that's why it is recommended to use this pitta in a most appropriate way during this hours in the work period to get more productive or the quality into your work. И това са часовете, в които трябва да използвате умно тази енергия, за да бъдете по-продуктивни и по-умни в нещата, които сътворявате. Yeah. And then the next technique, what is explained to do in this hours, that is to have your lunch. И nещото, което трябва да се учите във времето на пита енергията, това е да изконсумирате вашия обяд. Yeah, so as I told you that when the sun is at the peak during this 12 o'clock to 1 o'clock period, your digestive system is also at the peak. В времето, когато слънцето е в своя пик и дава най-силната си енергия, това е между 12 и 1, Yeah. и времето, когато вашия храносмилателен огън е най-силен. And that's why it is said to be the best period to have your lunch. И това е най-доброто време, в което можете да изконсумирате вашия обяд. Today I'm not going to tell you that what to eat, what not to eat. Аз днес няма да говоря какво да ядете, какво да не ядете. But definitely I'll tell you that how to eat. Но ще ви кажа как да ядете. Yeah, because when I start telling you, you will understand that most of us, we know what to eat, what not to eat, but we don't know how to eat. Повечето от нас имат информация какво и как да ядат, но като че ли не липсва информация как да се храниме. Yeah, because according to Аюрведа, it is clearly said that we have to eat your food with all your 5 sense organs. В Аюрведа се казва, че когато се храниме, ние трябва да се храниме и да използваме всичките 5 сетива, с които разполагаме. Because your digestion starts not only in your stomach, but it starts from your mind. Усвояването на храната започва не във вашия стомах, тя започва в вашата глава. Yeah, so that's why it is very important. It is told in Аюрведа that you give your like 15 to 20 minutes for yourself for you having your food with proper focus.
Така че си отделете 15-20 минути, но се фокусирайте само върху храната, която приемате и всичко друго го отстранете. Yeah, because when you see the food, when you smell the food, automatically the process of digestion starts. В момента, в който видите храната и усетите нейния аромат, това е момента, в който започва усвояването на тази храна. Yeah, but if you're not focused, when you're not attentive, when you're working on the laptop and eating at the same time, then it is not going to help to have a proper digestion. Но ако вие се храните, вашето внимание е върху лаптопа или работейки нещо, това е погрешен начин на консумиране на храна. And I feel so pity about so many people around me that they are working so much, they are winning so much of money, but at the end of the day, they don't have 10-15 minutes for themselves to have a peaceful time for the lunch or the dinner. Изпитвам съжаление към хора, които са заети от сутринта и до вечерта и работят страшно много, но в цялото това ежедневие не намират 15 или 20 минути за себе си, в което да изпитат удоволствието от храната и да се нахранят. And that's why it is very important, like even if you're eating healthy food, but to eat in a proper way, to be healthy for your body. Не е важно само да ядете здравословна храна, важно е да я приемате по правилния начин, който е полезен за вас. Yeah, because as I said, your digestion starts from your mind. So if you're not attentive at that time, it is not going to give you a proper quality of your digestion. Както казах, усвояването на храната започва във вашите мисли и ако умът ви не е спокоен и не сте фокусирани върху нея, тя няма да се усвои по добрия за тялото начин. Secondly, it is told that the food what we eat, it's not just nourishing your body, but it also nourishes your mind. Храната, която приемате, тя е храна не само за нашето тяло, но тя е храна и за нашия мозък. And that's why it is very important. Even your psychological status or your mood is important when you are eating your food. Много е важно в какво психологическо състояние, какво е вашето настроение, когато вие се храните. So it is recommended not to be stressed, worried, or in a tension or in a fear when you are eating the food, because it changes in the process of digestion. Когато се храните, не бива да се в стрес или в негативна енергия или да имате някакви други такива лоши мисли и усещания. Yeah, and that's why at 15-20 minutes you have to give to yourself to eat in a proper peaceful environment. Така че 15-20 минути отделяте за да изконсумирате своя обяд в хубаво настроение и в хубаво усещане. Ayurveda gives more information in this and tells you how much to eat the food. Аюрведа дава и повече информация, по-задълбочена информация, какво количество храна да приемете. So it's a simple calculation. Most of the time I tell to my clients like to eat around 70 to 80% of your requirement or your capacity. Много е просто да бъде изчислено. Приемайте храна, която запълва до 70-80% от обема на вашия стомах. Yeah, or in a calculative way, I can tell you can make 3 parts of your body for your stomach. Казано иначе, може да разделите на 3 части обема на вашия стомах. Yeah, so one part is for the solid food. Една трета част е за солидната храна, която ще приемете. One part is for the liquids. Една част е за течностите, които вие поемате. And the third part we have to keep empty. И третата част трябва да остане празна. Because when you keep that empty area, it helps for a gastric juice to mix properly with your food and to digest it properly. Когато оставите тази третинка празна, тогава могат стомашните сокове и всички газове, които се образуват вътре, правилно да обработат и да се усвои добре приетата храна. We eat just 100%. We eat up to here. Обичайно ние се храниме и се напълваме догоре до шията с храна. And then automatically we feel heavy, lazy. След това се чувстваме тежко ни е, лениво ни е, мързеливо. Yeah. You know what is the size of our stomach? Имате ли представа колко е размера на нашия стомах? So size of your fist is your size of your stomach. Размерът на вашия умрук е обемът на вашия стомах. Yeah, so you can imagine the quantity of your food when you're eating and how quantity or the size of your stomach. Може да си представите количеството храна, което по размера на стомаха. Yeah, so that was about the pitta period.
from 10 to 2. Това беше времето на пита енергията, което е от 10 преди обяд до 2 след обяд. Yeah, and then we move to the vata period from 2 to 6. След което преминаваме в следобедната зона на вата енергията, която е от 2 след обяд до 6 вечер. So as I told you that vata is the energy of movement, or vata is like air or wind. Както казах, вата е движение, вятър. So it is difficult to be focused or to be attentive in this period. За вата е трудна концентрацията и трудно е да бъде спряна тази енергия и фокусирана. But you can again this energy in a more smart way. Но вие може да използвате умно тази енергия. Yeah, because again this the vata energy can help you to create new ideas. Тази вата енергия може да ви помогне за да идеи, да използвате своята креативност. Yeah, so especially we can use this period for brainstorming activities. Може да се използват тези часове за брейнсторм, за мозъчни атаки на неща. Or to go through your to-do list and you can prioritize what is important for me. Или да прегледате листа с задачите, които сте си поставили, да пренаредите приоритетите според важността. Yeah, and this is the way we can use this pitta and vata in your work time and in a more productive way and more smart way. Това е начинът, по който може да използваме пита и вата енергията по най-умен и продуктивен за работата ни начин. Yeah, and as the day ends around 5:36, we have to wrap up and we have to go home. И тъй като работния ден приключва около 5:30-6, е времето да сме в къщи. Because if you remember, I told you that we have to follow the sun cycle. Ако помните, в началото се оговорихме, че следваме цикъла на слънчевата енергия. Yeah, so as the day ends, your body energy also goes down. Тъй като денят приключва, вашата енергия също намалява. Yeah, so this is how I have to have your day regime. И това е как трябва да е структуриран вашия дневен режим. Yeah, and after you go home, we start with the night regime. И прибирайки се в къщи, дневният режим е приключен и ние започваме с нашия нощен или вечерен режим. For working till 8 o'clock, 9 o'clock, 10 o'clock, and then again we are having naturally you are imbalancing your doshas in your body and welcoming the different health problems. Ако работите до 8, 9 или 10 часа, отново вие дисбалансирате вашите енергии и отново си създавате. Hello. Hello. Yeah. So as we go for the night regime, it includes two main techniques, that to have your dinner and a sleep. Тъй като сме във вечерния режим, имаме две основни неща. Да изконсумираме нашата вечеря и да се приготвим за лягане. Yeah. So as I told you, your energy goes down as the day ends. So your digestive system is also not working at its peak. Както казах, енергията ви в края на деня вече е по-малка и възможностите за усвояване на храна също са по-малко обяда. So it is recommended to have your early dinner and your dinner should be light food. Препоръчва се вечерята да е лека и тя да бъде приета по-рано вечерта. Yeah, so if you are eating your dinner in this way, it is going to help in a proper digestion. Ако приемете по-рано вечерята си, тя ще бъде усвоена по по-добрия начин. Yeah, but what we do, like we are so busy throughout the day, and when we come home, we have time for ourselves, and then we prepare so huge dinner and big heavy things, and then we are eating too much food at night. Но бидейки заети през целия ден, това, което обичайно да приготвим една хубава и така обемна вечеря и да се нахраниме с по-голямо и тежко количество храна. Yeah, but heavy dinner or late night dinner is again going to disturb your digestive system because your energy is going down at that time. Но тежка вечеря или голяма по обем вечеря с много храна е трудна за усвояване, тъй като енергия е много по-слаба и не може да се справи. So that's why it is recommended to have early dinner around 6:30, 7, maximum 7:30 you can have your dinner. Затова е препоръчително 6:30, 7, най-много до към 7:30 да сте приключите. And the last thing what we have to do, that is to go to the bed.
И последното нещо, което трябва да направим е да отидем и да си легнем да спим. Yeah. I would say that sleep holds utmost importance in this daily regimen. Out of this, the techniques. Бих казал, че сънят е едно от най-важните неща, заедно с всички останали неща, за които си говорихме. Because when you are going to sleep properly, you are going to give enough rest to your body, then only you are going to be effective for the next day. Ако спите правилно и сънят е ефективен, вие ще се заредите с необходимата енергия за следващия ден. And that's why it is recommended to go to bed around 10, 10:30, maximum 11 o'clock. Затова Аюрведа препоръчва да сте в леглото от 10, 10:30, най-късно в 11. Yeah, so you have enough time between your dinner and your sleep, like around 2:30 or 2.5 or 3 hours. Между вечерята в 7 и лягането към 10, 10:30 има достатъчно време от 3 часа. Yeah, so if you are eating your light dinner, it is enough time for the proper digestion and then you are feeling good to go to the. Ако вечерята ви е лека, има достатъчно време храната да бъде усвоена и да не чувствате тежест, когато си лягате. So keep in mind that it is not recommended to have your dinner and just go to bed directly. Помнете, че не е добре и не е полезно да изконсумирате вечерята и след това директно да си легнете. And proper sleep at proper time in a proper quantity is very important. Подходящия сън в подходящото време, по подходящия начин е най-доброто решение. So it's like just like you are giving rest and you are recharging yourself, your mind, you are recharging your mind for the productive day on the next day. Това е времето, в което се презареждате с енергия и си отпочивате. How we all recharge our mobiles, how we recharge our laptops. The same way when you want to recharge yourself, sleep is the best medicine for that. По същия начин, както презареждате батерията на телефона си или на лаптопа си, сънят е времето, в което презареждате батерията на своето тяло. Yeah, but proper timing also is important. So around, if you sleep around 10:30, 11, then it is very easy for your body to get up around 5:30 in the morning because you have the quantity as well as the quality of the sleep. Ако си лягнете към 10:30, това е идеалното време, защото имате и достатъчния брой часове, както и достатъчното качество на сън в този времеви период, за да отпочине вашето тяло. Yeah, and if you sleep in this way, you are going to give enough rest for your body, for your organs. Ако спите в това време, давате достатъчна почивка на тялото си и на всички органи в него. But again, we do huge mistake here that we are eating our dinner late, like around 9, 10, and then we are going to bed at 1 or 2. Но грешките, които обичайно правим, е, че вечеряме към 9, след това си лягаме около 12-1. Yeah, and that's what I tell my patient, like, if you hate yourself, if you want to punish yourself, then only you can do such type of routine activities. Това, което казвам на моите клиенти, че ако мразите себе си или не обичате себе си, това е начинът, по който трябва да се отнасяте към своето тяло и към самия себе си. Because for me, it doesn't make any sense to practice this wrong habit of eating late, going to bed late, and then complaining that I'm having this health problem or that health problem. За мен няма разумно обяснение или причина, поради която трябва да си го причинявам, а след това да се извинявам, че имам едно или друго заболяване. And that's why in the initial slides only I told you that we are the creator and the destroyer of our own health. Затова в началото на презентацията някъде ви казах, че ние сме тези, които създаваме и се грижим за нашето здраве и тези, които го разрушават. And if you are having a healthy habits, automatically you become healthy. Ако имате здравословни навици, автоматично вие сте здрав. Yeah, so just you have to analyze that how many things you go wrong in this daily regime. Затова трябва да се замислите колко от нещата, които правите в този ежедневен режим, ги правите грешно или не ги правите. Yeah, and in this way, if you follow this, if you sleep at proper time, it becomes easy for you to get up in the morning. And again, on the Brahma Muhurta, you can get up and you can start your daily routine. Ако си легнете в правилното време, имате достатъчно часове за сън, така че да се събудите във времето на Брахма Мухурта и да се заредите с позитивна и добра енергия. Yeah, and even if you're not following this, don't worry. It is not something like you have to start doing everything from tomorrow. Take your time, try to understand, try to feel the logic behind this. Ако може всичко това да започнете да го прилагате от утре, не се притеснявайте.
Гледайте отново вебинара, обяснете си нещата, разберете ги и едно по едно ги направете част от своето ежедневие. Yeah, and try to slowly adapt one by one these techniques in your daily routine. Една по една започнете да усвоявате тези техники и да ги правите свои навици. And try to build this new normal habits for your body, healthy habits for your body. And automatically after 1 month, 2 months, you will start feeling the benefits and the results. Започнете практикуването и след месец или два вие ще усетите ползите за вашето тяло и как то се променя към по-добро. Yeah, so I always tell my patient, don't be so harsh on yourself. So have this proper healthy routine to be healthy naturally. Не бъдете лоши към себе си, използвайте тези техники, за да създадете и да изградите здравото тяло, което искате. And lastly, it is told in Ayurveda, not only the physically, but also your psychological health is important. Последното нещо, за което искам да говорим и се коментира в Аюрведа, това са добрите думи и навици, които имаме. Because the person is said to be healthy when he is physically fit and psychologically fit. Човек е здрав, когато е физически и психически здрав. So that's why psychologically good manners holds good importance. Like you have to be kind with the people. Добрите обноски и това да сме добри с другите е нещо, което Аюрведа приема за полезно. Yeah, so to say sorry, to say thank you, to say like all this normal routine words we use, that is very important to be kind with the people. Да казвате извинявай, моля, са мили думи, които е хубаво да се употребяват към другите хора. Yeah, because when we can achieve this, when you are having this vata, pitta, kapha in balance at the psychological level, then only it becomes easy for you to be relaxed and calm and to be kind with the people around you. Когато трите енергии са балансирани във вашето тяло, тогава тези думи ги употребявате с лекота и те автоматично излизат от вас. And when you practice this, it helps you to lead your life in a healthy and happy way, not only for yourself, but also for the people around you. Когато практикувате тези неща, вие имате щастлив и здравословен живот, не само за вас, а и за хората около вас. Okay, so I hope I gave enough information. There is too much to talk, but because of the time limitation, I have to stick to the time. Има много неща, които още могат да се кажат, но сме ограничени във времето и аз постарах да ви дам най-важното. So I can do a quick revision from morning to going to the bed again, what we have to do. Ще направя бърз преглед на всичко това, за което говорихме. So like I told you, first we have to get up Brahmurta. Първото е да станем във времето на Брамамурта. Then pass your urine and the stool naturally. След това да изчистим изпражненията и урината от тялото си. Yes. Then oral hygiene, like you have to brush your teeth, you have to scrape your tongue, you have to do oil pulling. След това да измием зъбите, да изтържим езика и да направим жабуркането с олио. And then we move to the kapha period where you have to do your physical and psychological fitness activity. След това минаваме във времето на кафа енергията, където правиме своите физически упражнения и психологически упражнения. Which includes yoga, meditation and pranayama. Които включват йога, медитация и пранаяма. And then it is recommended to do the self-massage. След което си правиме самомасаж с олио. To keep it for 20 minutes, and in this 20 minutes you can do this Nasya procedure. Държиме го 20 минути нанесено върху тялото и в тези 20 минути практикуваме и правиме Nasya терапията. You take hot shower, then you are getting ready, you take your breakfast and you can go to the work. След това си взимаме топъл душ и след това закусваме и сме готови да започне нашия работен ден. Отиваме на работа. Yeah, and then we discuss how to use this pitta efficiently at your workplace, how to have your dinner, how to have your lunch properly. След това говорихме как да използвате тази пита енергия, как да консумирате вашия обяд и вашата вечеря. And as you wrap up the work, you come home, you have your early dinner and you go to bed at proper time. Прибирайки се вкъщи, вие имате време за да изконсумирате на време вашата вечеря и това да е по-рано, след което да си легнете в подходящото време. So when you practice this, automatically you bring your balance or the synchronization of your biological clock with the nature's clock. Практикувайки тези неща, вие автоматично синхронизирате вашия вътрешен часовник с този на природата около вас.
Yeah, and automatically it helps to bring the balance of the doshas, and the balancing of the doshas is the health. И това води до балансиране на дошите, което от своя страна е равнозначно на здраве. Yeah, and that's why I always say your body and your mind are the two sides of the same coin. Много често казвам, че тялото и разум и умът са двете страни на една и съща монета. Okay, so I hope these techniques you will adapt to your daily or the New Year resolution and try to change your routine in a healthy and happy way. Надявам се да успеете да поставите тези цели в целите за годината и да ги направите ваше ежедневие. So thank you so much once again for patient listening. Благодаря ви за търпеливото изслушване и за вашето внимание. I hope it was useful and we are open for Q&A session now. If you have any questions, you can feel free to ask. Готов съм да отговоря на вашите въпроси. Помолих ви да пишете в Q&A полето. Първо тях ще изчета. Николина, дайте пример за медикаментозно масло за носа, което да помага и при хрема. Благодаря. Can you advise medical oil for Нашият therapy, which can help for running nose? Thank you very much. Yeah, so in that condition, first I would recommend you to come for a consultation because it's not just you put the medicated oil and you can cure your running nose. Препоръчвам ви да си направите консултация за този проблем с носа и хремата, не просто да ви кажа някакво олио, което да си слагате. Yeah, because we have to take a proper history. We have to see what is the exact cause for this problem. Трябва да се види каква е причината за тази хрема и каква е всъщност, откъде идва къде е сърцевината и същността на проблема. So accordingly, I can recommend you the changes in your diet, in your lifestyle. I can recommend some other therapies as well. В зависимост от това какъв е начинът ви на живот и хранене, може да се наложи да дам препоръки за промяна в начина на живота или начина по който се храните. Yeah, and this what I've told you is for the daily regime. You have to practice for the healthy persons to be more healthy. Това, което препоръчах е за хора, които нямат такъв проблем, за да поддържат здравето си и да не се разболяват. Yeah, still if you want to know the name for Nasya oil, the Anutel is one of the common and the very effective oil you can use. Ако все пак искате име на такова олио, това е Anutel олио, което може да се ползва в такива случаи и да се употребява. Елина Лазарова, колко време отнема самомасажът? How long is the self-massage? Yeah, you can practice it for 10 minutes maximum. It's enough. You apply, you take the oil, you apply, you massage yourself, you keep it for 15-20 minutes. So it almost take half an hour to take your shower. Нанасенето, държането 15-20 минути на олиото върху тялото отнема около половин час сумарно. 10 минути е да нанесете олиото, което е достатъчно, и 15-20 да го задържите. Елена, здравейте, какво масло е добре да се ползва при техниката Нашия? What kind of oil we can use for Нашия technique? I think we have answered this question now. Like we can use the commonly available oil like sesame, olive or coconut oil. Сусамово, кокосово олио и зехтин. Or we can contact us and we can give you this Anutel also. Или може да се свържете с нас и да си закупите от нас Anutel, което е с билки в него. What do if we love drinking coffee in the morning and can't stop even knowing it makes us nervous? Какво да правим, ако обичаме да пиеме кафе сутрин и не може да го спреме, независимо, че сме наясно, че то ни прави по-нервни? So that means that you have to develop your psychological strength. You are still psychologically weak and you cannot control your wrong wishes. Това е психологически проблем. Вие знаете нещо, че е вредно за вас, но не успявате да го контролирате. Вид зависимост. Yeah, so that's why you have to practice more of meditation and other techniques which can improve your psychological strength and you can understand like how to control or what is good for you, what is bad for you. В случая бих препоръчал да практикувате медитация или някаква техника, която ви помага да сте по-силен психологически, ментално, за да можете да контролирате тези свои желания. And as you said, if drinking coffee makes you nervous, so I don't see any sense like you want to make yourself more nervous and you are drinking coffee. И ако вие съзнавате, че
употребата на кафе ви прави нервни, защо консумирате нещо, което ви създава такъв дискомфорт. Hello, здравейте, къде мога да намеря медикаментозно олио? Hello, where from I can buy medical oil? Yeah, you can contact us on our Samsara eShop or you can call us and we'll guide you. На Samsara eShop магазина може да видите телефон за връзка, да ни се обадите и ще ви насочиме какво олио и откъде може да си купите. The same question, какви капки се поръчват за Нашия? Отговорихме вече на този въпрос. Сусамово, зехтин и кокосово олио. Sesame oil за olive oil and coconut oil. For Нашия. Какво означава, когато за вата човек енергията пада много в часовете от 2 до 6, когато е времето на вата енергия? What does it mean when vata type person don't have enough energy and energy drops between 2 and 6 in the afternoon when is the vata energy time? Yeah, it can be like you are using too much of energy in the morning half. Може би в първата половина на деня вие използвате голяма част от енергията си. Or secondly, like you are not charging yourself enough with a good daily regime or with a proper sleep to be effective, and you finish your energy and you are not having that proper energy in the second half of the day. Или не успявате да акумулирате достатъчно енергия през нощта, така че да имате достатъчно енергия за втората част на денонощието. So try to relax yourself, have this self massage, proper good sleep, and definitely it will be effective to be more productive till 5 o'clock, 6 o'clock in the evening. Така че намирайте време за релакс, за самомасаж, отпочивайте добре, за да можете да акумулирате през нощта достатъчно количество енергия, които да ви помогнат да имате през целия ден. Имам един въпрос. Слушам диначерия втори път и не намирам онези 8 часа плюс около 2 часа транспорт през деня, когато трябва да работим. Този режим за абсолютно свободни хора ли е? I have a question. I listened for a second time this webinar. I couldn't find 8 hours plus 2 hours transport during the day when we must go and do our job. Is this daily regime for free people without jobless people or free people? So, like if you are going from Sofia to Plovdiv for work, then I cannot change your clock from 24 hours to 26 hours. Ако работите и пътувате до Пловдив и са ви нужни тези часове, аз няма как да променя часовия режим. Because normally we have to divide this 24 hours clock for 8 hours for work, 8 hours for yourself and 8 hours for sleep. Обикновено използвам 8 часа за работа, 8 часа за вас самите и 8 часа за сън. And as I told you, like by 9 o'clock you are ready. And 9 to 9:30 you have enough time. Half an hour is more than enough to go to your work. But if your work is 2 hours away from your home, then I think it's I cannot help in this situation. Ако работата ви започва в 9-9:30, имате достатъчно време за да стигнете до нея, но ако работите далече или по някакъв друг часови времеви график, няма как да помогна. Any more questions? Miroslava, thank you very much. Very interesting webinar. If the job I do, it's late in the evening, what can I do in this case? What to eat, how to manage my... A good question. въпрос, even if you're working you're working late night, still this daily regime or the vata pitta kapha dominating time in your body cannot be changed. Ако работите вечерта, няма как да се променят тези природни времеви зони. That's why I told you, like for the people who are having this regular night shift or when they are doing in a normal different working hours than the routine normal working hours, they have this tendency to get imbalance and disturb sleep or disturb digestion naturally. За хората, които работят в различно от обичайното работно време, характерно и при тях се наблюдава нарушаване на енергиите и този синхрон между тялото и природните енергии.
So I would recommend like try to adapt as much as possible to this daily routine I gave you, and try to minimize as much as possible from this late night or the late night shift. Така че се опитайте, доколкото ви е възможно, да следвате този ритъм, който препоръчвам, и да намалите тези отклонения, които се налага да имате. Какво е значението с глава на изток? Татьяна, how it's important to sleep, when we sleep, our head to be on the east direction. In Ayurveda, it is not that much like I said, like importance or the information on this, but yes, because of the energies, it is recommended to sleep in this position. В Аюрведа не се придава голямо значение на това, но заради енергиите и положението на тялото, това е добре да бъде така. Okay, so thank you once again for patient listening and having this good Q&A session. Благодаря ви за въпросите. Sorry, we don't have time to answer all the questions. Може да ни ги изпратите на мейл. Ще ви отговорим на мейл на тези, които не успяхме да отговорим. Така че моля да ни извините. Okay. Yeah. So I hope it was useful, and as she said, if you have any more questions, you are most welcome in our center for a discussion to have a proper consultation, or if you want to try the different therapies, you are most welcome. Добре дошли сте в центъра, както на консултации или да пробвате някои от терапиите. И както ви казах, може да изпратите и на имейл вашите въпроси, ще ви отговорим. Or if you have any more questions, you can email us and we'll try to answer them through the email. Ако имате други въпроси, на тези, които не успяхме, пратете ни ги на мейл, ще ви върнем отговор. And this recording will be available freely on the YouTube, so you can watch it again and again and try to understand and adapt in this knowledge in your day-to-day life. Записът до няколко дни ще бъде разполагаем в нашия YouTube канал Аюрведа, Самсара Аюрведен Wellness, и вие може да го гледате отново и да си припомните информациите и да я адаптирате в своето ежедневие. Okay, so thank you so much once again. Have a nice evening. Благодаря ви още веднъж. Желая ви приятна вечер. So take care of yourself, your loved ones. Stay healthy, stay happy. Грижете се добре за себе си и за хората, които обичате. Бъдете здрави, бъдете щастливи. Bye, good night. Thank you for useful information.